Добър вечер, уважаеми зрители. Започва Час по България. Аз съм Пламен Павлов. Ние за пореден път сме в навечерието на 20 април. Един ден, който трябва да осмислим наистина в така цялата мащабност на това, което се случва не само в 1876 година, но въобще с нас като национална съдба. И както много добре знаете, и друг път сме апелирали този ден да стане поне официален празник, а защо не и национален празник. Но в това предаване ще се опитаме с моите гости да ви обясним, драги зрители, да ви убедим, да ви направим съпричастни на идеята. Именно 20 април да заеме своето достойно място в нашето така самосъзнание на българи, в нашите представи за собственото ни история, за собственото ни величие, даже ако щете, колкото и да ни звучи на пръв поглед малко така помпозно всичко това. Така че денят 20 април не случайно е денят на всички българи, на деня на българската мечта, на пиянството на един народ, както го нарече Иван Вазов. Пиянството не е в смисъл на този битовия на пиянството, но е много пиянение, което води към духа на свободата. Така че този път ще говорим за 20 април и за всичко, което в себе си обединява, фокусира и събира като национална енергия именно деня 20 април. А на тая тема ще говорим, разбира се, с писателката Галина Златарева. Добър вечер. Добър вечер. Галина Златарева е в дъното на тази идея, нали, да се обърнем от името на фондация Васил Левски към нашата държава, към президент, парламент. Това беше още преди 2 години. Да. Даже 3, ако не се лъжа. Не, 2. Преди 2 години, да. И за съжаление не получихме някакви смислени отговори от никого. Така че още един път с това предаване и, разбира се, с други действия напомняме на нашите институции, че денят 20 април, деня на априлското въстание, на неговото обявяване, трябва да получи един достоен статут и да бъде отбелязан не само като местно събитие в Куприщица, Панагюрище, Братсигово, Перущица, Батак и на други места, а да бъде национален ден. Другия ми гост, който познавате включително от предишно ни предаване, е главен асистент доктор Николай Хрисимов. Добър вечер. Добър вечер. Николай Хрисимов, както ви загаднах още в предишното ни предаване, има така много силен интерес към четническото движение, към Хаджи Димитър и Стефан, и особено към Стефан Караджата, към други наши национални събития от това време, така че с помощта на двамата ни гости ще се опитаме да очертаем наистина какво е фокусирано в 20 април. Защото това не е просто едно от многото въстания в българската история. Това е нещо изключително важно в духа на нашето национално мислене и някакси не е редно той да бъде като нещо второстепенно и да се отбелязва на местно равнище един път на 20 април, друг път на 1 май, на 2 май, на 5 май. Да, много често според това къде, какво е станало в конкретното селище. Нали, разбира се, всяко едно селище, всеки един град си има своята собствена история и там тези дати са много важни. Но има нещо още по-важно, това е 20 април, когато гръмва първата пушка и е обявена война. Войната за нашето оцеляване като нация и за нашата перспектива като народ и държава, за която дано да сме достойни, тъй като в някои отношения ми се струва, че сме много далече от духа на онези българи от преди толкова време. Под далечната, наистина героична 1876 година. Още веднъж добър вечер. Добър вечер. Сега, госпожо Златарева, да кажем няколко думи за това, което се опитахме заедно с вас да направим в Куприщица преди 2 години. Всъщност ние го направихме, но това беше в някакси противоречие с... Ние го направихме, Куприщица още един път отбелязва деня на въстание. Да, да. Това беше самоинициатива на фондация Васил Левски с моето така сериозно участие да отбележим именно 20 април като ден на въстанието. Защото много дати в нашия събитиен календар са преизчислявани от единия календар в другия, григориански, юлиански, и човек в един момент започва да се обърква кога всъщност е станало едно събитие. Защо наричаме това велико наше творение, априлското въстание, априлско, и след като то е априлско и всички учим, че е избухнало на 20 април, го празнуваме на 1 май. Това внася дисонанс, това внася объркване, тъй като децата учат за тези събития в някакси в началните класове, 4, 5, 7, там някъде.
И след това... Захари Стоянов е извън програмите на нашето училище, само като допълнителна литература. Но това ще спрем след малко на Захари Стоянов. Допълнителна литература, но не е лошо да четат и допълнителна литература, защото... Не, напротив, Захари Стоянов е задължителна литература, включително за хората от парламента. Нали? За тях, да, е много претоварено с неща, които може би са наистина задръстват учебното съдържание, но това е съвсем друга тема. Не се учат или поне не се обръщат внимание, не се анализират други неща, които е много важно за нас, поне като българи. Та ние с Фондация Васил Левски отбелязахме 20 април миналата година в Копривщица. И хората го приеха много добре, в интерес на истината. За разлика с участие на копривщенци, с участие на кметското ръководство на училището и така нататък. На висшето училище, с духова музика, с... транспортното, висшето транспортно училище, с хора, които присъстваха. Чудесно беше. И обаче, понеже все пак официалният календар в държавата, датата за априлското въстание е 1 май, те си го отбелязаха още веднъж по своя си начин и на 1 май. Защо това е крайно ненормално? Защото 1 май е, освен преизчислената дата на априлското въстание, то е и ден на работническата, международен ден на работническата солидарност. Понякога съвпада и с Великден, защото Великден е един плаващ като изчисление на датата му празник. И се получава, че априлското въстание потъва между едни други дати за отбелязване и някак си наистина, както казахте, остава на регионално равнище. В Копривщица ще го отбележат, в Панагюрище ще го отбележат. Тук, там, и на други места, но априлци, то ще остава местна проява. А априлското въстание е с това огромно събитие в нашата история, което е предшествано от събирането на Първото Велико Народно събрание на Оборище, което въстание освобождава първата свободна територия след близо 5 века турска власт над нашите земи, обособява една възкръснала България, която вече има със самия факт на въставането своето ръководство, държавно командването, военното на въстанието е със статут и на гражданско ръководство на тази освободена територия. Той има вече своята армия в лицето на пехота, кавалерия, артилерия. Той има своя държавен печат, защото Бенковски поръчва на панагюрските златари да изработят от злато печат. Той има своето държавно знаме, защото избродираното от Райна княгиня не е било за да го развява четата, препускайки от селище на селище. Това е знамето, което се е вдигало над главната квартира на държавния глава Бенковски в този момент. И когато той е напускал мястото, е трябвало да бъде свалено. Това е едно пишно, тържествено знаме с златовезба, с пискюли. Това е възкръсналата България, която още малко, ако беше се закрепила, щеше да даде наистина началото на българското по-широко и разрастващо се освобождение. Може би и подкрепено от други страни, не се знае. Както се казвали безброй пъти в историята, няма ако, но ние трябва да знаем, че това е началото на възродена България и не бива да пренебрегваме на национално равнище този огромен празник. Колега Хрисимов, значи напоследък, вероятно, много хора са забелязали, че се, как да кажа, някак се употребява думата, понятието възраждане по един политизиран и крайно дразнещ начин. Имаме партии, нали, Алтернатива за българско възраждане, Русофили за българско възраждане, на отечеството, извинявам се. Нали. Имаме още една такава конструкция, която, нали, креслива, която също се нарича възраждане. Може би този, който някакви там дърпа конци, нали, сега не говорях чисто хипотетично, до там му стига въображението. Може би с вас трябва да направим една партия средновековие или античност или нещо друго. Това е един период от нашата история, който не бива с него да се злоупотребява. Възраждането един процес, който започва с отец Паисий Хилендарски, даже още преди него, с духа на българите от 18 и 19 век, на тогавашната средна класа и буржуазия и на градско население, каквото си щете, и чието апотеоз, чието връх несъмнено е 20 април. Защото по време на въстанието участват на практика цялото общество. Сега не знам дали сте попадали на интервю на колегата доцент Пламен Божинов от Института по история и исторически изследвания, който казва, че 20 април е хубава идея,
Но то не било на цялата територия. Може ли да говорим въобще за какво значи територия в случая? Еми, тръгвайки от последното, може би все пак сме живеем на Балканите и трябва да погледнем какво става на Балканите. Гърция не започва въстанието им именно на... Идва в Пелопонес. На 25 март. Не в цялата гръцка територия. То даже започва извън Гърция, горе в Украина и Молдова. Точно така, предвид Финикиятерия. Да. Но празнува цяла Гърция. В самата страна и извън нея. Сърбия, въстанието започва. Март месец също. Празнува го цяла... 1804-та, първото сръбско въстание. Празнува го една... започва в една малка част от Сърбия, празнува го цяла Сърбия. Поглеждайки малко по-встрани, да речем една Хърватия, в последните 20 години си е менила три пъти националния празник, за да оцели датата, която наистина на нея и подхожда. Така че имаме достатъчно примери в това отношение. Добре, а 3 март, без да имаме нищо против датата 19 февруари, както би трябвало да бъде, или 3 март, като наистина един прелиминарен, но много важен договор, където, нали, се казва Княжество България и т.н. Обаче, в крайна сметка, можеше ли да има въобще такъв договор, ако нямаше 20 април? Ще се върна към 3 март. Нашия колега, все пак нашия университет, мисля, че има достатъчно приноси в много отношения. Нашия колега професор Петков много хубаво показа, че всъщност още в самото си начало тая дата и в българските календари съществува като дата на рождения ден на императора. Александър II. Тоест, търсенето на тази дата за подписване на прелиминарния договор не е случайно. Търси се да бъде отбелязан деня на рождения ден на императора. И оттам нататък... За 91 година, прощайте, някой каже, че това е рождения ден на Жельо Желев. Бог да го прости, той наистина е роден на 3 март. Да, според мен Жельо Желев беше все пак скромен човек и по-скоро беше съвпадение. Нали? Но всеки случай... Да, продължете, извинявайте. Тоест имаме достатъчно неща, които не го правят съвсем български. Да, тогава е подписан първоначалния... Но указа за освобождението на крепостните селяни в Русия също. Тоест, достатъчно подаръци са направени на императора и един в повече по никакъв начин няма да дойде. Но в крайна сметка, ако трябва да говорим за възрождена в България, трябва да празнуваме в такъв случай Берлинския договор. 29 юли ли беше? 13. Да, 29 юни или 13 юли. Да, по-новски. Сега, ако това е казано с ирония, значи, приемам иронията. Да, именно с иронията. Приемам иронията, защото България тогава, да, излиза някакси изпод лапите леко на султана, но не съвсем. Разделена на три части, те пак са му дадени тези три парчи. Много повече. Т.е. Стамболов казва на Дундук, на кого беше... На някои от турските емисари, нали, че по-добре да не бяхте идвали, тъй като на практика не раздобихте. Не е само така. Да. Ако пак говорим за 3 март и го съпоставим с 20 април и се върнем на идеята, че вече доста авторитетни историци и други политици издигат това предложение 20 април да бъде обявен за националния празник на България. И кои са тия политици? Има такива, които се съпротивляват, нали, че 3 март, видите ли, тогава сме освободени. Споровете около 3 март винаги се концентрират около това, че Русия била имала имперски амбиции и ние не бива да го празнуваме по тази причина, а пък други казват, не, тя ни е освободила. Това в никакъв случай не е най-важното нещо, защото факта е, че ние тогава просто най-после България е... Се връща на картата. Се връща на картата, да. Но денят, който никога не буди спорове и не би събудил спорове, дали е уместен, дали това е деня на нашето наистина национално възкресение и началото на нашето освобождение, това е 20 април. Свобода или смърт? Тогава това е зембея, нали, на всяка дете. Че... Сега, като стана дума за Захари Стоянов, видяхте и тази прекрасна картина на Гюдженов за въстанието в Оборище. Това е този, именно тържественото разнасяне на знамето в столицата Панагюрище. Ето го. Значи,
Този текст на Захари Стоянов, тази част от том 3 на записки по български възстание, те категорично трябва да се учи в училище и може би всяка, как да кажа, всяка година на 20 април да се чете пред цялото, пред всички ученици и т.н. Там се, нали, Захари Стоянов може би още тогава не са го обичали депутатите, защото той казва, това бяха истинските депутати, които се сложиха главата в турбата, които са стисна живота си в една гориста местност при пълна конспирация, нали, решаваха съдбата, а не тези, които получават, не искам да бъда популист, но които са длъжни да се грижат за интересите на обществото и ги виждаме до каква степен се справят. Сега, ето ги апостолите, или поне тези, които така част от апостолите на Априлското въстание. Може ли да кажем, че е ограничено като територия? Ние ще покажем карта и на самото въстание. Това, разбира се, не обхваща тези над 200 000 квадратни километра, каквато е реална България, но все пак в основните места има въстания. А пък ако погледнем откъде има четници, има от всякъде, от Македония, от Албания, откъде ли не. Ако търсим да го наречем ограничено, да, ще намерим начин да го наречем ограничено, но в крайна сметка това, което имаме, ето го, нито това, което казах преди малко, нито гръцкото, нито сръбското въстание в самото си начало не обхващат целите територии. Гръцкото е само част от Пелопонес, да. Навплио и останалите там градчета около него. Не трябва да гледаме петънцата върху червените петънца върху тази карта, за да кажем, че това е обхвата. Напротив, това е само малка част. Подготовката е върху много по-големи територии. Имаме в последно време се доказва, че имаме един пети окръг, който до онзи ден никой нищо не знаеше, но в крайна сметка той действа. Резултатът Македония. Македония, разбира се. Така че да говорим за ограничен обхват, вижда се по-скоро последствията от това, което се е случило, а не подготовката. А пък и идеята на самите апостоли да се създаде една свободна зона и оттам вече да се апелира към великите сили и да се действа. Ето го Димитър Подгиргиев Беровски, човек, който в Македония обявяват за македонски национален герой. Сега той живее в Кюстендил, там и умира, там са и неговите потомци. Съратник на Георги Стойков Раковски в първата легия. Значи всички тези хора, нали, иначе въстанието е наречено македонско. Вярно е, както и онова в Панагюриш, наречено панагюрско. Или новоселско в Априлци днешния. Но това не го прави нещо друго. Сега, иска ми се да обърна внимание върху нещо, което днес пренебрегваме и днешните държавни граници наложиха друго начин на мислене. Тогава, когато България е била под османска власт... И го наложиха нашите интернационалисти, го наложиха. Тогава... И това, че е малка. Да, усещането... Да. Като една човешка длан, както казваше един от партийните поети. Да. Извинявайте. Усещането у българите върху широката територия, населена с българи, за тяхната взаимна свързаност е било много по-огромно, отколкото сега. За тях тогава не е било проблем да отидат в териториите, които сега наричаме бесарабски българи, да контактуват с видните ни личности в Одеса и предприемачи, с тези, които са в Цариград българите, с хората из цялата територия. Те всичките са се чувствали един народ, нещо, което сега имаме едни очертани граници, едни незаменимост на границите, ненарушимост. И ние някак си изведнъж... Напоследък има и нарушимост. Някои велики сили се въобразиха, че могат да прекрояват световната карта, както на тях им скимне. И това трябва да бъде осъдено от целия свят, включително и от България. Искам виждаме да кажа, у нас колко да се колебаят да осъдят подобно. Днешна освободена, да, свободна България някак си не поддържа контакти с тези периферии, населени все още с българи и с хора, които се чувстват свързани с България. Да покажа тази детска енциклопедия, тя вече има не знам колко издания. Вие издавате от последните колко? Може 27 години. На издателството Златното пате на Галина Златарева. Аз имам честа да съм бил нещо като рецензент, нали, на някои от тези книги. Те са много подходящи. Даже така, за хората, които имат малки деца, като колегата Хрисимов, може би ще бъде много добре да му я подарите. Извинявам се за това така начин, по който знам, че ще го направите. Сега, значи, ето го Георги Стойков Раковски, патриарха на нашата революция. Миналата година в общи линии благодарение на генерал Груди Ангелов, на други хора успяхме така да отбележим до известна степен 200 годишнията. Та той пише планове за освобождение на България. Къде? В Одеса.
подкрепен от одеските българи. Да. В легията той тръгва в Белград от Одеса, като води със себе си и Димитър Попгеоргиев, и Васил Думев, и кой ли не. В съзнанието на българските възрожденци и деятели на нашето освобождение, България е била в много по-широки граници. Усещането им за допир до нашия народ е било в много по-широки граници. Ако отворим вестници на Ботев, те има са... вести от България, и там да. Има вести от Цариград, има вести от Букурещ. Да. Те са пребивавали в стопанства на българи, които да. Сега са на румънска територия. И ако говорим за самото въстание, пък че било на ограничена територия, това е нашия днешен поглед, който е абсолютно неправилно по този начин да оценяваме едно събитие. То ако беше върху цялата българска територия, да тя веднага щеше да се освободила България. Колкото е логично така, че... да звучи, в момента говорим за войната в Украина, въпреки че имаме локални конфликти. Да, реално погледнато да. Сега обаче ще направим една малка пауза, за да видите новините на телевизия СКА. Драги зрители, ще продължим нашия оживен, до голяма степен и по моя вина, малко повече оживен, отколкото трябва, но много важен разговор за това какво значи 20 април, какво значи възраждане и че може ли това понятие, това свещено понятие се използва за долнопробна политическа пропаганда от някои хора, и то с антибългарска насоченост и в интерес на външни сили, на враждебни на България сили, които ни сложиха в графата неприятелски държави. Така че думата възраждане, не посягайте на нея с мръсните си ръце, уважаеми представители на политическата фауна в България. Но ще продължим след новините.